de making clipa que pressure. Pôr este nas dar. Acho que ainda making clipa. Smash Clash. Pôr este nas dar. Acho que ainda making clipa. Já que havia tão seu bicho que o bicho que esse smack tu puxaste. Afka. Da. Да, спала? Да. Снимай ни как палим сега. Да. Снимаш ли? Да. Снимаш? Да. Но вон, чакай, чакай. Али, запалих я. Генай, какво правиш, бе? Добре, сега. Аз ти кажа кога снимаш. Аре, че ти пъти, аз съм пей, сега не мога запалите. Духа ми, ато бай. Моля, проби си, как пусат вече. Да. Бля, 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 бля. Бля, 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 бля. Бля. Дай го, тъй вече на клипа зумвам сега. Ту, ту, ту. Е, така, дай си. Да. Как видиш? Да, бе. Да, да. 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 Да, не знам текста, брата, за преди имам заха на джус. Що си усмихнете? Не, отвратена се, виж, отвратена. Чакай, чакай, чакай. Много дълго. Дай! Стига си въртил, бе. Ай, тръгвай. Ай, чакай. Чакай, чакай, що ми въртил коша, бе. Ако дойде тук, го удари. Аз знам гордо къде съм. Ай, дайте. Много долу, много долу, човек. А, така. Ай, ще го много долу. Е, де! До къде е само приближаваме? Чай сега. Що към мен снимаш? Трябва да е тук по средата. Ама ти, не добре, аз те отдалечавам и ти ставаш при нея, сега се виждате двамата. Две. Аз мога да върта камерата между другото. Като чуеш музичката, почваш да си да си... Чай, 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 чай! Едно от кота. Чакай, чакай, това трябваше го снима. Ай, трябва кутия да падне върху него, чакай. Ай, ни го цели дъжда, кога преди снима, бе. А, фърли, фърли, вай, да го тук. Е така. Не знам, че това... Шапка. Не, ти си... А, ти какво правиш, брат? Снимаш ли, бе? Да, бе. Айде, дай са сериозно. Геша, напри някой е порно физиономия. Не, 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 пише, че кога ще репетира. Ако искате, може да се бравя всички заедно да репетираме, за да може да си помагаме един на други, докато репетира. Това също. Да, може да направим. Бутай, бутай, кой е? Аз съм Кутина и аз съм Кутина. Дай, бе! Давай! Do you want diamonds, my friend? I'm not so helpful, lots of diamonds!
това го записвам, мани другото. Първо човек, смисъл всичко. То толкова, ама заедно ми е има време да ги знае, значи. И не гледам такова. Я минито видя, бе. Ти палиш? Не можеш. Не знаеш как. Дърпай докато палиш. Докато палиш, дърпаш, да. Сашо. И я държ като пушач. Запаля. Се опари си, че. Да. Кай да имаш след това? Не, държи така, не. Това не ти е щека за билярд. А не, не е мастур. Абе, човек, гледай. Е така. Абе, не си слагай палеца като пушиш, се се. Просто е така, примерно, е така. Се се, без палеца отдолу. Да. Та фърлиш от бе? В коша е, в коша. Добре, Геннади, и с теб ще целим, ще фърлиш. Мога, да, стискам. Айде, чакай малко, бе, да си сега тръгваш. Айде, дай. Ей, върни се. Много далеч, дай пак. Много цел се. Ми ела по-насам. Какво ще слагам звука на кредитите? Айде, Макса. Макса, не мога цел. Айде, бе, няма време, бе. Амаре да го репетираме един път и тогава. Не се получава, човек, не мога такова. Да видя как е. Айде, идвайте! Няма да. Are you sure? Don't worry, no sugar.